три канала има в гръбначния стълб. Третият, каналът на истината в съвременните хора е затворен и всичкото зло е там. Каналът на истината е затворен, което означава, че истината е недостъпна за нас и остава каналът на лъжата. Каналът на лъжата не е канала на истината, който е затворен за съвременните хора. Кои са съвременните хора? Кога са съвременните хора, ако не сега? Когато в Раковица рами, а дед Люб си разхожда, работа, трупа, облеклото, в този ръмящ дъжд и се радва за това, че открил истината. И може би канала на истината да е отворен, защото когато разбереш, че не си тялото, когато разбереш, че не си трупа и не си дрехата, това е един ход напред по посока на истината. И казва, всичкото зло е там. Ако този канал, който е по средата, се отвори, въздухът свободно ще влиза в мозъка и оттам ще минат другите две течения. Ще минат в предната част на челото и в горната част на главата и човек ще придобие космическо съзнание и ще придобие съвсем друг изглед, съвсем друга сила. Книга на здравето, 100-321 страница и 320 страница, да си четете учебниците, защото те са учебници за това как да си отворите каналите, аналите и да престанем да бъдем роби на лъжи, на измами. Защото истината ще ни направи свободни. Защото ние не сме свободни. Ние сме роби на робота, ние сме роби на тялото, ние сме роби на дрехите, ние сме роби на парите, ние сме роби на храната. Роботи. Може да рами, но на мен ми е хубаво. Днеска ще опътуваме от Раковица и през това време в състояние на медитация може да стигнем до някои заключения и да разберем, че е дошло времето, в което в някои хора, може би във вас, ще да се разкрият големи способности, някои от които ще бъдат опасни за обществото. Защото обществото какво представлява? Куче! Куче! Какво представлява на общество, ако не е сбирище и банда от същества, които не знаят, че не са телата, които не знаят, че коприва. Коприва, коприва, коприва. Какво ми гледаш, бе, и кучо? Селското куче идва да се запознае с мен. Искаш да четеш книга? Драги мили, мои съселени, са роботи, които още не сте разбрали истината, а истината е, че ние не сме истински. Истината е, че ние сме
малко повече от тези кучета, даже много повече. И когато нашето съзнание се разшири и стигне до космоса, ние ще осъзнаем истината, че ние сме космически същества. Защото къде е Земята, ако не в космоса? А къде сме ние, ако не на Земята? Ако Земята е в космоса, а ние сме на Земята, къде сме ние? В космоса. Ето заради това, осъзнавайки това, осъзнавайки истината, може да отидем още напред, още нагоре. Къде нагоре? Нагоре във вибрациите. Във вибрациите на какво? Във вибрациите на енергията. И тогава ние ще разберем, че сме една енергия, затворена тук, заточена тук, капсулирана в това тяло. И тогава, осъзнавайки това, вече сме направили една голяма крачка напред. Вдишваме околното. Когато третия канал е отворен, като вдишаме и въздухът, кислорода минава през този канал, връща се и в нашето тяло. Възникват възможности, които ние не подозираме. Като тази, да изпаднем в медитация и да се радваме на хубавия въздух. Знаете ли как ухае тук на природа? Още сутринта излязах и едно такова ухание, което те изпълва с умиление. Село Раковица. Днес ще пътувам. Ще отпътувам тук с радост и със съжаление. Съжалявам за тъщата, дето е толкова нисичка и не може да разбере тези неща, които и приказвам. Тези неща, които не всичките от тях са моя опитност. И когато някой философства тук за Бог, за Господ, и когато механично повтарят или повтаряте Христос възкресе, както повтаряте честита нова година, честита нова година, жив и здрав бъди, жив и здрав бъди, механично, роботски билки, които след малко ще изляза да си набера и в състояние на молитвеност Христос воскресъл. Абе, е там ще отиваме на гробище да видим къде е възкръсъл Христос. Там където Христос мине, да знаете, че е пълно с трупове на неосъзнати същества. Това е поредната къща, запустена. Вижте плетарки. Това е символа на българската интелигентност. Така се строили едно време къщи. И това е от има-няма 50, 60, 70 години. През това време Нютон е създал закони. През това време Айнщайн е създал закони. Не е създал, просто той е ги открил за нас. Лозите са запустени.
даже не са осъзнали, че лозата не е земно растение. Съжалявам, че ви вода тука, но не мога да пропусна. Това е повод за размисъл, повод за анализ. Тези така и така са си заминали, не са разбрали истината. Истината е, че са ниско интелигентни, ниско образовани, бавно мислещи, слабо мислещи. И когато погледнете хората около себе си, а включително по някой път и нас самите си, ние трябва да установим, че ние сме същите или вече, т.е. не сме същите, защото съзнанието ни се е повдигнало малко. Така са живели хората едно време. Едно време преди 20-30 години това тук е било живо. В него са съществували хора. А днес се е превърнало в една руина. Предметно учение за нас. Виждате, това са тухли, които са правени от слама. Не са печени. Толкова за българите, които така. Това е предметно учение. Това не е нещо да опрекваме някой, защото тук земята е едно училище, което всеки един от нас трябва да се учи. И да постигнеш съзнание, да позволиш на съзнанието да влезе в теб, в нас. Ей! Съзнание, къде си? Усмивки. Добро самоусещане. Тялото ми се чувства добре. Тялото, което не съм аз. Работа ми се чувства добре и той е усмихнат. И когато видиш усмихнат робот, това е да видиш един здрав робот. Общо взето младите хора са усмихнати, а дъртофелите, като мен, като моя робот, рядко са така усмихнати. Хей! Поздрави от село Раковица, Видинско, където съм на гости на предметно учение и на обучение в при тъщата, в къщата на тъщата, едно дребно същество, на което избягали три кошера и сега ще герои. Ще ги размножава. Не, голяма щета е тая бабичка и с вързана ръка, тя пак се измъкна ръката за шести път. На 90 години! На 90 години и щъка като бълха! Драги мили мои съселени, са полимери, са роботи, са братя, са сестри, каквито и да сте. Да си наберем коприва, след малко ще дойде тук да си набера коприва, да си неса в София. Тези книги, които разпространяваме, са безсребърни, безплатни. Тези книги са носители на слово, на енергии, на информации, които
са за наше потребление, които ни учат да дишаме, които ни учат всяка сутрин да се разхождаме по това време, независимо дали е мъгливо или не, които ни учат да имаме нежност към всичко нещо, към тази природа, дори към тъщата. Към кучето. Жал към кокошките, които ще станат жертва на тъщата. Няма шанс там. Изключено е. Тъщата, тя си от, явно от черните. Но какво от това? Любовта е любов за черни, за бели. И ако ние сме добри ученици на това учение, ние не трябва да упрекваме никого, трябва да отхранваме добри чувства и светли мисли и по този начин да построяваме бъдещия си живот, бъдещите си прераждания в следващите хиляди години, когато пак ще бъдем тук и ще се учим до момента, в който отгоре преценят, че е време да напуснем земята и да ни преместят на друго място, където пак да се учиме. С това нещо, с тази книга и с золите, които разпространяваме безсребърно, ви пожелавам ден благословени, да знаете, че Христос не може да възкъсне, защото Той е вечно жив. Така както вечно живи сме и ние, или по-точно вечно мъртви, но в един момент може да станем и вечно живи. Ден благословен, до следващия клип от София.